Благодаря. Най-важното днес е да се гласува. Всички искаме да се сложи край на този изтощителен маратон от непрекъснати избори, но за да имаме устойчив и жизнеспособен парламент, за да имаме не просто редовно, а ефективно редовно правителство, което да може да взема смели решения и да води страната към осъществяването на национално значими цели, е важно тези две институции, парламент и правителство, да имат съответната легитимност. За всички знаем, че тази легитимност проистича от масовото, от солидното гражданско участие в изборите. Така че моят призив към българите днес е да се гласува. Ако излязат обаче отново? Има още 5 часа. Така че това не е малко време и аз затова призовавам всеки един да намери тези няколко минути да излезе и да гласува. Виждате ли възможност за съставяне на редовно правителство? Нещо, което представя. Виждате ли възможност за съставяне на редовно правителство? От начина, по който си говорят формациите, един казва, че би бил премиер, друг казва, равно отдалечен премиер е възможност. Нека да дадем възможност на партиите след изборите наистина да седнат и в една спокойна обстановка да обмислят всички възможности, защото ние наистина очакваме редовно правителство. Вие ще имате ли време след свикването на парламента или ще бързате с консултации? Аз ще се свържа с всички партии, които влязат в 51-то Народно събрание и ще поискам и тяхното мнение. Как виждат те този процес, за да има наистина едни най-добри условия за разговори, за преговори между самите партии, така че да се намери едно, надявам се, добро решение. Как виждате фигурата на равно отдалечен премиер, господин Радев? Как би изглеждал един равно отдалечен премиер според вас? Ами, дайте ми мерните единици, с които ще мерим тази равно отдалеченост, за да отговоря на този въпрос. Според вас МВР справи ли се с купуването на вота? Чакаме резултатите от тези избори, за да видим наистина дали МВР се е справило с... Ако не се, ако какво може да съдим и ако не се, какво... Знаете много добре по какво може да съди. Има така наречените критични секции, където гласовете за различните политически сили варират в една недопустима стойност. И оттам ние ще съдим наистина дали МВР се справя с този въпрос, но той не е само проблем на МВР. Трябва да сме наясно. Ако не сте се справили, имате ли критика към тях? Да. Нека изчакаме края на изборния ден. Аз мисля, че по места се полагат усилия, има създадена организация. Въпросът е доколко тези усилия се ръководят от наистина едни почтенни цели. И това ще го разберем. Освен на МВР, къде друга да е проблема? Благодаря ви. Приятен ден. Благодаря.